Един на всеки 4 души страда от алергия, но не всеки се консултира с лекар за своите оплаквания и не получава точна диагноза. Това нарежда алергиите сред най-нелекуваните заболявания в съвременния свят. Лечението е възможно, ако пациентът се изследва за точния вид алергия. С настъпването на пролета и лятото, а именно през месеците април, май и юни, започват цъфтежът на цветята и дърветата, в резултат на което във въздуха се отделят множество полени. Те именно са причината за проявата на алергия у предразположените индивиди. Изключително важно е обаче да се установи дали симптомите, които имат, се дължат на алергия или не, за да може съответно те да бъдат лекувани правилно. Каква е причината за появата на алергия? Причината за появата на алергия е образуването на имуноглобулин Е в повишени количества. Това е белтък, който нормално се съществува в нашето тяло, но при алергични индивиди той е в доста по-голямо количество. И то е именно причината за изявата на алергичните симптоми. Именно те могат да бъдат доста от зачервяване на очите, сърбеж по кожата, кихане, хрема, кашлица, обриви, може да се появи като нарушение в храносмилателната система, се стигне дори до колит, тежки разстройства, а може дори да настъпят и животозастрашаващи състояния, които да доведат до постъпване на пациента в болница. При появата на някои от тези симптоми на алергия, поискайте от лекуващия ви лекар да ви насочи за изследване. В медико-диагностична лаборатория Лина се правят изследвания за алергии с изключително модерния апарат Уникап. Не се изисква никаква предварителна подготовка на пациента. Може по всяко едно време да дойде в лабораторията. Неговата кръв се пуска именно, изследването се прави ето на този апарат, който е един от световните лидери за изследване на алергия. Пускайки го на този апарат, ще може да разберем дали той има алергия и точно срещу какво. Изследваме алергия срещу доста вещества, именно срещу тревни полени, растителни полени, хранителни алергии, специално мляко, глутен, пшеница, соя, фъстъци, риба, ягоди, портокали, лимони. Алергия също така срещу пчелна отрова, което е изключително важно, защото повечето хора знаят, че алергията към пчели може да застраши живота. Също така правят се алергии срещу домашен прах, един от най-честите причинители на алергия. Трябва да се знае, че в най-ранна детска възраст по-разпространени са хранителните алергии, особено към яйца и мляко, а след 3-годишна възраст преобладават инхалаторните алергии, предизвикани от тревни и дървесни полени, птичи пух, домашен прах и други. Трябва да се знае, че с годините се променя алергичния статус, т.е. ако вие в детството си не сте били алергични към домашните си любимци, може вече като по-голям да бъдете алергични към домашните любимци на вашите деца. Затова всеки, който има някакви симптоми, е добре да дойде при нас и да бъде изследван, за да се види това алергия или не, съответно дали да бъде лекуван или не. По-малко 2% от населението страда от хранителна алергия, а в същото време около 45% от хората са засегнати от различни форми на хранителна непоносимост. Въпреки че симптомите им често се препокриват, двете състояния не трябва да бъдат бъркани, защото това може да попречи на правилното лечение. Алергиите към храни са сравнително рядко срещани, но пък за сметка на това непоносимостта към храни, което е нещо различно, е доста по-често срещана. И някои от симптомите се препокрива с тези на алергия, но разликата между алергията и непоносимостта към храни е, че при алергията почти веднага след приема на съответната храна, към която сме алергични, се проявяват симптомите, които могат, както казах вече, да се проявят с тежък задух, хрема, обриви по цялото тяло, сърбящи, докато непоносимостта към храни се проявява до 3 дена след консумацията на тази храна и тя най-вече е под формата на неразположение от страна на храносмилателния тракт, киселини, болка, подуване, газове. Може пациента да се оплаква и от така наречения много често срещано състояние хроничен колит, запек, може да се прояви с главоболие, отпадналост, чувство на хронична умора. В нашата лаборатория се изследва непоносимост към храни, към около 44 хранителни вещества.
между които са твърда и мека пшеница, ечемик, ръж, овес, мляко, яйца, различни видове риби, различни видове зеленчуци, включително бобови култури, пипери, различни видове плодове, между които ягоди, пъпеши, портокали, ядки, фастъци, орехи, бадеми и други. Тестът в лаборатория Лина включва 45 вида храни, сред които месо, риба, зеленчуци, ядки, плодове, зърнени култури и много други. Заради сложността на изследването, неговата цена е значително по-висока от това за алергии, но само то може със сигурност да определи към кои храни пациентът има непоносимост. Ето това е един тест за хранителна непоносимост. Тази кутия е индивидуална за всеки пациент. Тук се намират реактивите за изследване на хранителна непоносимост към тези 45 храни, които споменах преди това. Това е индивидуална плака за всеки пациент, която е херметично затворена и се отваря преди накапването на съответната проба. А така изглежда един готов тест за хранителна непоносимост. За всяка от тези ямчици отговаря на отделен вид храна. И ето тук виждате при този пациент, където е по-тъмно отцветено, съответно той има непоносимост към съответната храна. Тук специално това е към яйце и към мляко, към пшеница и към мая и бобови култури. Този тест също така много помага при установяване причината за наднормено тегло. Пациентите, които имат непоносимост към определени храни, е добре да ги установят, защото именно те са причината да трупат повече килограми. Когато се установи, че пациентът има непоносимост към някоя храна, тази храна трябва да се изключи от менюто за период около 3 месеца, след което бавно и постепенно отново да се вкара. Ако излезе голяма бройка храни, съответно не е възможно всички да бъдат изключени от менюто, тогава изключват се поетапно. Първо част от храните, към които сме непоносими за 3 месеца, след това друга част и така. Тестът за алергии в лаборатория Лина се прави сутрин на гладно. Кръв за изследване се взема от понеделник до четвъртък включително, като резултатите излизат в петък.